Какво става, хора? Здравейте, аз съм Ванката. Това е поредното видео на Brawl Stars. Днес в това видео ще изпълняваме мисии. Пак от друг телефон съм. Ей, тези мисии сега ще изпълняваме. Ще играем на соло. Чакайте. Така, ще играем на соло с спам. И нека да започваме. В предишното видео ви казах, че ми трябват 50 абоната да стигна, за да пускам лайв. И ще цъкаме. Но ми трябват 50 абоната, така че давайте да ги направим. Сега да си поцъкаме малко. Той е... спама ли? Бе. Как искате да му щупа кутийката и тогава да я вземе. Не, аз съм бот. Добре, измъкнах се, някак си не съм си измъкнал. Смаля, аз какъв съм бот съм. Много голям бот съм. Трябва им доста тренировки, ама доста. Много. Увеличих си малко камерата да ме виждате по-добре. Защото на малка камера не се вижда много добре, заради това. И заради това ви казвам. И не си взех кутийката, бе. Тук някой крили са, опять да приема. Да приема. Ох. Добре, сега може да се биеме. Не знам на кое място умрях. Добре, на пето. Само аз умирам, дайте да се стегнем. Дайте да се стегаме, защото много ще работа. Много скача. Ох. Стига. Шкампим малко. Добре, давайте да ходим. Тук проверяваме някой дали има. Ого! Това беше изкампено. Кой ще победи? Добре, браво. Една победа. Разгеле. Да направим една победа. И да, ще правим боксинг. Но не сега. Ще събирам още много. С пас ще отваряме, така за котката ще събираме и да. Няма сега да отварям. Ами по-да там. В някое видео ще ви снимем, ще ви покажа как отварям. Вот, видяхте ли го това как? Как това? Проверяваме. Две кути. Ого! Това е гъриски ги той. Тук ще стане много напечено. Ого, гледай. Първото скочи. Бийте се, де. Ох, навсякъде са.
Насекали се. Не можах, ще си го пусна просто. Къде бягаш, не знам. Сега ще му се направи невидим и ще ме ръшне, ама... ще бъда готов. Напишете ми долу в коментарите какви други игри искате още да играем. От другия телефон после ще ви покажа една готина игра. За мен е готина, да за вас не знам, ама ще направя нови 2 видеа, на които ми е интересно. Те малко ще са по-дълги, ама нищо. Давай ще какво да направя. Добре. Продължаваме да изпълняваме. Без да се отказваме. Да, и от другия профил може да подсукаме малко. Не знам дали на вашия екран ви се вижда, дали ми цепи. Ама не може да се види. До сега съм се прибрал, не ми цепи чат толкова. Но, когато тръгвам да пускам, малко ми цепи. Не се прави. Глобален страйк. Май. Извинете ме, гледайте сега. Бягай, не. Съжалявам, хора, нямаше какво да направя. Много жестоко ме преклещих. Само да видя нещо. Добре. Лекичко. Че покампим малко, че ме мързи да ходя гирашкам, ще ме вземат. Тя пам каква е. Да, мисля след тази игра, където играя сега с пам, мисля да излезе да снимам. Това нещо май се опитва да направя, но нещо не ми се получи. Не ще ме замързи. Бих. Също се е по-добър от пам, ама нали все пак да пангела за опашката. Тук двама се бият и погledajte кой печели. What? Излезе ми, че го убих? Уй. То винаги нищо няма да ми вижда. Тук имаме нещо безплатно, ще си вземем. Хоп. Айде с МЗ. Ще ми е добре. Тук още малко и до 50 тир. И да, ще игра до 50 тира, докато не стигна, няма да отварям нищо. И ще направя клип как отварям всичко. Да. Тогава ще отварям всичко. Да е за вас, защото това го правя за вас. И някой по-натам в някой клип може да направим giveaway. Giveaway. Мале. Пасти. Добре. Окей, ми се вратили, бе.
Ще направим giveaway. Извиняйте за отдела, но ще направим giveaway. Giveaway на нещо. Но не знам на какво. Ще видим. Не знам защо не мога да го кажа. Той ще отиде. Добре. Той е яко прост. Ох, не, сбърках. Мале. Как така, бе? Та така ще направим giveaway на нещо. Ще измислим на какво. Пода там в клиповете. Защото аз още трябва да разбера как да се обработвам видеа. Ще гледам малко Славия да клашара. Ще разберем. Похупне! Стига, бе! Те букуци. Само трябва кемпери. Само кемпери има в този свят. Пусти кемпери, бе. Попустеят. Не. Добре, умри! Мойко! Извиняйте, ма. Дигам си нервите, дева, как да умира, бе, човек? Какво да направя? Hashtag маштаг. Как му ме видя, бе? Добре, става ли да умреш? Добре, умри. И ти ли искаш да умреш, бе? Хайде, умирай. Тук някой мисля, че има. Добре, няма никой. Та Шели. На малко е. Ръш. Не. Не видях кръвта. Между време още една победа и още две цъкали. Спомним малко кое са. На мъглата, бе. Този клип може малко да е по-дълъг, ама какво да направя. Тия мисии за изпълняване, така ще е. Добре, да, Ладя, какво се опитваш, че ще ми направиш, бе? Така не обичам да ми дойде.
Hashtag winning. Хух. Кемпера ти. Мазен, мръсен, кемперски. Как ме изкемпи? Ма не можа да му убие. Те може само на кемпът. Добре, на една капка, бе. What? Добре, сега ще видим на кое място умряхме. На второ. Добре, пак е добре. Не, за трето. Така не мразя, като стане... Бием се двама, оп, айде и двамата се убиваме едновременно. Как става това, не знам. Суперсел да си го оправят. Чухте ли, Суперсел? Правете си играта. Давай, давай. Това обаче ще ме вземе. Да. Добре, изпълних си квестовете. Това е добре. Ей, само то реар. Добре, 1700. Добре. Добре сме. Колко ще ви става котката? Още малко ми става. 48 джема. Хора, купувам си я или не? Ама не, ще изчакам. Ще изчакам джемовете да си ги пазя за нещо. Ще изчакам. Дайте си вземе това. И така, хора. Да. Това ще бъде от този клип. И лайк, subscribe и до утре. Или до после.